Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е мултифункционална фурна с вентилатор за вграждане от серията Teka HE725 в черен цвят. Моделът се предлага в инокс и в бяло. Виждате как изглежда отблизо и управлението. Тя е с пуш бутони, които ще ви покажем след малко как се движат. Има собствен дигитален дисплей. Виждате прибирането и излизането на самите бутони. Тя е с старт-стоп програмиране, има турбофункция, има вътрешно покритие на фурната и покритие на тавите Crystal Clean и Mel 2 А. Вратата е с две стъкла, има телескопични водачи на първото ниво, видяхте как се изтеглят, в случая хромираната скара беше поставена на самите водачи. Има охлаждаща система с сместителна камера и вентилатор, има защитен термостат, дълбока тавана 50 мм. Има хромирана скара, вместимостта на фурната е 65 литра, тя е от енергиен клас А, иноксовата ръкохватка е с защита от отпечатъци. Виждате как би изглеждала в комбинация с стъклокерамичен готварски плот и аспиратор в черен цвят.